споменава света на мотивационната психология. Измисля Тучо Лимоносов представи новата си книга «Това, което ме прави по-кисел, ме прави по-силен». Професор Лимоносов представи на публиката специални техники за наблъчаване на живота и киселяване на физиономията. Хората се хванаха за ръце и киселени картран с Доран Бозлин. Лидъл, заслужава си. Ела от 6 до 9 ноември в Лидъл и купи лимони по лев и 88 кг. Ана, здраве за новия вид климат. Той не се чува, бе. И сметките ни за ток намаля. На вас от кога не разправям да си вземем LG? Сега е момент. До края на годината ги дават с 5 години пълна гаранция. Абе не знам. С тия деца, май не е добре да стоя на климати. Нали ние сме с деца. LG с плазмин и... Abru se oprească pe unul dintre ei. Deci era un băiat și două fete pe bicicletă. Băiatul a vrut să mă scuipe pe mine. Eu ieșind din mașină și nu știu, să fi speriat. Sunt un pic mai măricel așa ca fizic. Ресторант Iron Garden. Удобен паркинг, стопа и уютна вътрешна зала. С открита кабина за над 120 места. Ресторант Iron Garden. Пазарджи, Булевар, Христо Ботев, 61. Бъни Маркет става на 5 години. Възползвай се от невероятните празнични ходки. От 6 ноември. Банани само 1,79 за килограм. Пирах на Фембра Окен 500 мл. Само за 55 стотинки. Търсете брошурата ни с множество класнични оферти. Престувай с пени, както си приятел. Американският колеж в Сития започва информационни срещи за приемни листи 2015. За нашите кандидатни техните родители има отворените врати през ноември, декември и януари в София, Пловдив и Варна. Очакваме ви! Американски колеж в Сития. Благодаря! Фион Торпогладеш. Дедуче на Удрище. Мязи се на машина, интрам в курте. Acum, la două secunde, spatele nostru intră pe poartă un, ăsta, cum îi zice, un pasat. Eu sunt politic mai gras, unul mai slab. Și ce dracu ați făcut, mă, băieți, mă? Hai, mă, hai de jos. Și îi zice ceva lui ăla, la urechi.